Казвам се Николай Тивчев и съм ортопед-ревматолог. Моята специалност е гръбначната хирургия и ендопротезиране на големите стави на тялото. Работя в болница Пирогов, София. Това е пациентка, която е имала глезено счупване при доста години, с съпровождаща увреда на хрущяла, довела до артроза, до износване на хрущяла на глезената става, до образуване на така наречените остеофити и ушипяване, до ограничение на подвижността, съпроводено с болка при натварване. Опциите, които имаме при такъв тип пациенти, са две. Едното е така наречената артродеза или обездвижване на глезената става, което би гарантирало натварване без болка, но с пълна загуба на движенията в глезена. И една нова възможност, която разполагаме последните няколко години, е заместване на глезената става с изкуствена. Разбира се, когато може да запазим движението в една става, това е за предпочитане, но простата причина е, че липсата на движението в глезената става променя биомеханиката на походката. Това се отразява съответно на колянната и на тазобедрената става на същия крак. Това е шестата такава операция в България, като света се правят между 200 и 300 годишно. Както виждате, става въпрос за доста комплициран, специализиран инструментариум, необходим за изпълнението на операцията. Разрезът е срединен, отпред позволява най-добра визуализация на глезената става. Това са двата компонента. Това е талуса или долната част. Това е тибията или горната част. Хидроксиапатитно покритие за по-добра интеграция към коста. В средата има полиетиленова обложка, която ще покажем след малко. Това е полиетилена. Веднага след операцията ще поставим гипсова имобилизация с глезената става в 90 градуса, която ще бъде носена 30 дни. В този период пациентът ще стъпва на оперирания крак, но няма да има движение. След свалянето на гипсовата имобилизация, около 30 постоперативен ден, ще започне реално рехабилитацията по отношение на движение. През това в болница около седмица.